Българският военен научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий прие последната група от 7 български полярници, част от 31-та българска антарктическа експедиция. Драгомир Матеев, Снежана Русинова, Петя Орозова, Невян Симеонов, Тихомир Стефанов, Александър Недялков и Чавдар Желев се качиха успешно на борда на НИК 421 от остров Кинг Джордж около 11 часа местно време на 17 февруари след трансфер с лодка Зодия. Българският кораб прие на борда си още 9 испански и 2 канадски антарктици, за да ги откара до полярните бази на Испания на остров Ливингстън и остров Десепшън.